Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. 1 юни, денят на детето. Не проектирайте вашите страхове, амбиции, насилие дори върху децата си, защото, както казва един мъдър човек, децата не са на родителите, те са на Господа. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Политическата седмица започва с познати неприятни сюжети за България, които обаче продължават да не бъдат изчиствани от прокуратурата. В събота тя, прокуратурата, се опита да избяга от темата за паметната записка на Божков, отговорността на Горанов и на властта за несъбраните 700 милиона лева такси от хазарт. Прокуратурата, която не коментира скандала с Ритон и не го показва, например, се опита да изравни в събота пиар мача. Покрай арестуването на бизнесмените братя Бобокови и заместник екоминистърът, прокуратурата пусна на публиката списък в стил ЕЖК. Една жена каза: списък на богатите българи, виждате го от преди 15-ти на години, списък написан на обратната страна на някаква снимка и не казващ нищо съществено. А през това време, ето, от Дубай Васил Бошко започна да разказва истинската, според него, история на Али Баба. В няколко комикса хазартният бос посочва ролята на Борисов, Горанов и Менда Стоянова за отклоняване и корупционно преразпределяне на несъбрани за бюджета 700 милиона лева такси от хазарт. На този фон, миришещ на предизборна кампания, основната опозиция БСП е обезкървена от вътрешни битки и конфликти, а България потъва в системни кризи, както показва, например, състоянието на здравеопазването, скандалите с язовир Студена и с Варненското езеро. През това време апартаменти гейт, терасите с каручки, арабаджиеви, къщите за тъщи, сараите на Доган край Росенец, освободения шеф на Българската банка за развитие Мавродиев за едни 70 милиона лева, всичко това е забравено. А днес Корнелия Нинова се размина само с един глас, забележете, от бламиране, като с този един глас 94 срещу 93 Корнелия Нинова успя да накара членовете на Националния съвет на БСП да вземат на подпис решението за промяната на датата на прекия избор на лидер на БСП. Какво означава това, господин Янков, че дори председателския пост на Корнелия Нинова виси на косъм ли? Това, което е ясно за всички, че Корнелия Нинова отново предизвиква разделение в партията, вражда между отделни личности и, както вие сам отбелязахте, с математическо мнозинство с един глас се предоставя едно решение, което, въпреки че всички отговорни можещи да вземат отношение по тази процедура обявиха, че това е противоуставно, тя се опита да наложи волята си. Това от чия полза е, само с едно изречение? Това е в полза със сигурност на БСП, а за мен е отвличане на вниманието, тъй като оглушително мълчи ръководството и Корнелия Нинова по всички важни за обществото ни теми, които сега ще коментирате. Се очаква политиците да коментират. Мой гост е Никола Янков, депутат от БСП. Той ще коментира комиксите, паметната записка и Красимир Янков, разбира се, и паметната записка и текущите скандали. По темата за списъка с богаташи ще чуете и различни други мнения. А столичната община предизвика гняв и присмех в социалните мрежи, като публикува тази изложба на открито за историята на спортните успехи на София. Разбира се, като не се поколебава в най-добрите Тодор Живковски традиции да сложи снимки на Борисов в ролята на аматьор футболист, с която роля той вероятно много се гордее. Днес, впрочем, българският министър-председател се срещна с президента на Сърбия Вучич, който е начало, знаете, на силно авторитарен режим в Белград, режим, който репресира опозицията, медиите и гражданското общество там. Двамата инспектираха все още недовършената магистрала Европа от българската страна на границата, че Сърбия, която не е член на Европейския съюз, вече построи и забрави за своя участък до Калотина. Бойко Борисов показа на Вучич и строящия се в България Турски поток 2, като българският министър-председател продължава да твърди, че това не било руска тръба, а Балкански поток, което обаче няма да спаси от европейска регулация тази тръба и участта на Северен поток 2. Утре в денят в 13 темата ще коментира Васко Начев. А иначе предстои европейските
лидери да спорят по плана за възстановяване от икономическата криза, криза предизвикана от пандемията. Урсула фон дер Лайен вече обяви, че става въпрос за допълнителни 750 милиарда евро дълг, който трябва да подпомогне икономиката на европейските държави. Има много критики по философията и ефектите на този план. Тези критики, за тях вече говорихме в четвъртък с финансиста Никола Янков, са по големия въпрос. Ще може ли Европейския съюз да използва кризата след епидемията, за да излезе по-единен и по-силен при този трус, който ще бъде предизвикан от нарастващото противопоставяне на Съединените щати и Китай? Затова ще чуете коментара на Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Във Франция, La Joie de Vivre, удоволствието от живота се завръща бавно и мъчително. От утре падат най-тежките ограничения пред пътуванията на французите на повече от 100 км от дома им. Отварят ресторантите, баровете, плажовете вече са достъпни, както и къмпингите. Цената на епидемията обаче е по-висока от кризата след 2008 година. Рено е на крачка от фалит, а в психологически план изплуват ужасяващите данни за насилието над жените и децата по време на карантината. Това вероятно ще има политически последици. Предстоят местни избори в края на юни, но дали има ерозия на президентското мнозинство на Макрон е трудно да се каже. Както коментира от Париж Любомир Роглев, ще го чуете, той отбелязва и позициите на тези французи, които смятат, че изолацията е отнела несъразмерно много демократични права на гражданите. Впрочем, Париж тъгува и за Кристо. Тази нощ на 84 годишна възраст Кристо се пресели в свят, който вероятно също би искал да опакова. Ще наблюдава там отгоре изпълнението на последния си проект – опаковането на триумфалната арка. Христо Явашев избяга от комунистическия режим на България и никога повече не се върна в родното си Габрово. Явно е имал сериозни причини за това. Подобно на Франция, която има много лица, включително, например, и вандалите по Шан-Зелизе при жълтите жилетки, така и Съединените щати изживяват исторически дни. Страната е между, от една страна, гордостта от историческия трамплин, ето го, на Илон Мъск, който за пръв път изстреля с частната ракета SpaceX, американски екипаж в космоса, и от друга страна, Америка, ето е залята от вълна гняв и страх, защото вече седмица продължават безредиците, грабежите, въпреки въведения полицейски час в много от градовете. Всичко това стана, знаете, след убийството на чернокож от полицаи. За тази Америка, на високите технологии, ниските страсти и големите проблеми ще говоря пряко с преподавателя по журналистика в Калифорнийския университет Христо Фор Караджов. Добър вечер, Фори, и благодаря, че сме заедно. Още повече имаме повод да говорим и за битката, титаничната битка между Тръмп и социалните мрежи, особено Twitter, който е по-безкомпромисен към президента от Facebook. Ето как тази тема се вижда от Христо Комърницки. И за да разведре малко атмосферата, ето как съвременните технологии и завзеците се подиграха на Роскосмос и неговия шеф Рогозин, който, ако си спомнете, беше обещал на Илон Мъск, че без руснаците НАСА ще изпраща своите астронавти в космоса как? С трамплин. Та завзеците накараха Мъск да поздрави Рогозин така. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как в часы затмения, и как в часы затмения, ждем света и земные видим сны. Така, Илон Мъск, благодарение на технологиите, пее Земля в иллюминатора. Един хит от 82-а година. Две думи за времето сега. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. Две думи за времето на фона на кадри на живо от
Нью-Йорк, разбира се, от Медисън Авеню и 42-а улица. Кадри с най-добри пожелания и към тези, които ни гледате в чужбина. Да кажа, че България утре облачността ще бъде значителна и на много места ще превалява. Максималните температури ще бъдат между 17 и 22 градуса. Освен това, в югозападните райони, например около Сандански, Петрич, Благоевград, температурите ще бъдат до 24 градуса. Камерата ни показваше Нью-Йорк, разбира се. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. За секунди и състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info.